Здравейте хора, аз съм Фони и ще покажа той между Кайто и Крол. С това започваме. Кайто използва нещо смислено система, малко сайфа и много фотони, има и средни галакси. Но като цяло е това. Ето, с галаксия са по-трапни. Веднага ще има загуба, мисля. Не знам. Да, това е май GG. Не, това е GG. Така, това беше първи рунд. Сега втори рунд. Ето. Дало съм. Дали ще отворите след и ще видите. Ще засувайте ето Cypher Wing. Това е ексите стето с блякови джагани и малко аниме карти. Изпълнена формализация. Chidori. Тезла Бляквак. Зарайкири. Това е едно OP комбо. И това е... Не още. Имаме още един рунд. И веднага с негото Ace Monster, Galaxia Photon Dragon. Което е супер, той играе Райкири, негото предишно Ace Monster. Две директни атаки. Сега. Така. Тук. Чакайте, не знам дали това беше добра идея. Не знам дали това беше единствената ми идея. Мисля, че това беше единствената ми идея. Да, защото това си мислех да не съм объркал нещо и за това справя. Иначе като цяло добър дуел. И... с Monsters няма клаш. Така хора, това е всичко за сега от мене. Ако ви харесва това видео, оставете по един позитивен коментар. Това е всичко за сега от мен хора и до скоро.